Medical Park болници, иноваторите в здравеопазването. 28 болници в Република Турция. Синергия на мултидисциплинарен лекарски екип и модерни технологии. Болниците представляват център за върхови постижения, предоставящи уникални медико-диагностични услуги. Трансплантация на органи и костен мозък при възрастни и деца. Мозъчна и неврохирургия. Радиохирургия с гама-нож. Онкологична генетика и хирургия. Радиотерапия. Радионуклеотидна терапия. Роботизирана хирургия. Да Винчи HD. Фемтокатаракта. Емакопластика. Система РУСА лечение коленна става. Пластична хирургия. Генетична диагностика. Регенеративна медицина и производство на стволови клетки. Medical Park болници. Медицина с добавена стойност.